Най-на сърце са ми бухалките, просто защото те разказват всъщност за трудния път и за трудностите и това за мен е така най-преломният момент, в който човек всъщност показва дали той ще продължи да се бори или просто ще приключи. Боец. Това определение приляга идеално на Боряна Калейн. Тя познава вкусът на трудностите, сълзите и болката. Преследването на мечтата обаче я връща всеки ден в залата. И така тя крачи упорито по пътя към нейните втори Олимпийски игри. Все едно ми дойде факс отгоре. Просто един ден бях на тренировка и си мислех, че е много хубаво как всички държави вече са започнали да имат някаква история в своите съчетания и да разказват нещо. И изведнъж ми хрумна, че всъщност никой не се е опитал пък с четирите си съчетания да разкаже една история. И дали това би било разбрано по някакъв начин от публиката и от съдиите. И оттам вече, започвайки да мисля по-надълбоко, ми хрумна тази идея, че всъщност аз мога да разкажа моя път. Първо ни беше доста трудно да решим кои да са периодите, които ще изиграя във всяко едно съчетание. След като това вече ни стана ясно, трябваше да намерим музики, които като темперамент и текст да отговарят по някакъв начин на съответния период. И оттам вече започна едно слушане на сигурно над 10 000 песни сме изслушали и аз, и треньорите в залата, и личния ми треньор, но с помощи от други хора, накрая мисля, че успяхме да намерим най-доброто, което все пак аз успявам и да изиграя. Това е много важно. А конкретно за музиката на лента се обърнахме към Емелина Горчева-Димова. Тя написа музиката и мисля, че се получи нещо много интересно, което не е правено до сега. Триката са все още в процес на изработка. Надявам се до Световната купа вече да са готови и да могат всички зрители да им се насладят, заедно с композициите, за да има един цял облик в съчетанието. Да, вкарали сме детайли, които са тематични както за музиките, така и за мен самата, но предпочитам да не говоря много за тях, да оставя това на хората, да. Много съм щастлива от това, че състезанията, на които ще участвам, наближават, особено Световната купа в София, защото това е едно мое много любимо състезание и вече нямам търпение да мога да покажа своите съчетания там. Олимпийските игри ще бъдат най-важното ми състезание тази година, като така сме съобразили подготовката и участията на останалите състезания, че там да бъда в най-добрата си форма, разбира се. Да, ще участваме и на Европейското първенство. Много се надяваме да успеем да покажем просто максимума си тази година всички момичета. Със сигурност това, че вече един път съм участвала на Олимпийските игри, ми дава едно предимство пред останалите, защото аз знам какво да очаквам от самото състезание, в какъв график то ще протече и емоциите какви ще бъдат. Така че да, аз имам своите изводи от предишния път, какво обърках аз самата в своята подготовка. Така че смятам този път всичко ще бъде наред и вярвам в успеха си. Със сигурност опита е нещо, благодарение на което можеш да спечелиш и мисля, че аз го доказах миналата година. Много съм щастлива от това, че в гимнастиката също виждаме така една тенденция възрастта вече да се покачва, защото наистина нашия спорт се свързва с това, че прекратяваме много млади кариерата си и някак си тъкмо стигаме до една възраст, в която вече сме доста осъзнати и или не можем по една или друга причина да практикуваме повече този спорт, или вече сме го прекратили. Така че се радвам, че тенденцията възрастта да се увеличава вече се вижда. Сега съм по-спокойна и по-търпелива. Тогава исках всичко да се случва сега и да се случи така, както аз съм искала, а вече знам, че си има един период от време, през който просто човек трябва да премине, за да достигне до своята крайна цел. Искам да бъда примерът за младите хора, че когато им стане трудно, те не бива да се отказват, а че трябва да се борят за всяка една своя мечта до края. Подкрепата е нещото, което ти дава криле, особено когато
не си имал хубава тренировка или добро състезание и не си дал максимума, който ти си показвал на тренировка, тогава подкрепата е нещото, което може отново да те върне, така да си стъпиш на краката и да продължиш още по-мотивиран да си вършиш работата. Така че благодарна съм на всички момичета, треньори, на семействата ни за това, че не се опитват да ни разделят, а напротив, те ни правят да сме по-силни заедно. Имам усещането, че ако от сега се фокусирам да мисля какво ще се случи след Олимпийските игри, аз ще пренебрегна Олимпийските игри. А за мен те в момента са най-важното нещо и това е единственото, върху което аз съм се фокусирала. Когато минат, ще го мисля. Наистина, сега искам единственото, за което да мисля, как по най-добрия възможен начин аз да си изиграя съчетанията там. Ти си обикновено 6-7 дни в залата. Какво обаче правиш в свободното си време? Най-много обичам да го прекарвам с семейството си и близките, защото аз много рядко успявам да ги видя. Иначе доста често рисувам, особено когато съм на лагер или пътувам по състезания. Това е нещото, така, което ме откъсва от цялото напрежение. Обичам да чета книги, също много. То обикновено е свързано с моята емоционалност и спрямо това как съм се чувствала или емоция, която така отвътре ми тежи, успявам да я изкарам по този начин, чрез рисунка и най-често с моливи рисувам. Хората, когато ти не си добре, за тях според мен е още по-трудно. Хората, които обичат. И аз мисля, че за тях, включвам в това число и личния ми треньор, защото с ние сме заедно от 18 години. Тя ме познава както съм проходила, така да се каже, първите ми стъпки в залата. Това са хората, които може би го преживяват по-тежко и от мен, защото не знаят по какъв начин да ми помогнат и какво да направят, че аз да се почувствам по-добре. Така че, освен да им кажа благодаря и че ги обичам, всичко ще направя за тях, наистина. И те го знаят.